musikam Linoy Ashram. Пиловка за успех, характерно винаги между треньори и състезател в този случай. Много танцевална лента има тя, много динамична, изключително интересни елементи. Сега ще видим последното и съчетание за днес. Наруши малко ритъма и предлагам, че си е пропуснал някой елемент, за да наванса. Не беше най-доброто изпълнение от днес, но те поздравим за състезанието. За цялостното и представяне, защото силен многобой много се направи. И не знам дали зрителите успяха да чуят и да усетят, но почти цялата зала я подкрепеше. Цялата зала подкрепеше. Харесва тя феновете на художествената гимнастика. Против на Ашрам 8500, да.